В теб сияе светлина, за която ти не подозираш. И ето, знак във формата на подкаст ти намираш. Вдъхновяваща енергия във всяка дума се усеща. Напътства, мотивира, с лекота те тя зарежда. Как да живеем в хармония, баланс и споделеност, като че само за теб ти отварям в съкровенност. Слушайки, ти своя личен свят разгръщаш и към твоето истинско аз неусетно се завръщаш. Здравейте и добре дошли в подкаста "Осмели се да живееш" с мен, Деница. Това е подкаст за разгръщане на потенциала на всеки един от нас и пътят към живот с повече баланс, хармония и лекота. Нека следващите ни мигове заедно да бъдат вдъхновяващи и магични. Здравейте и добре дошли в днешния ни епизод. Ако сте избрали да слушате точно този, значи темата за благодарността и това как тя може да промени живота ви е поне малко интересна и се радвам да видя, че сте тук заедно с мен. Обещавам ви, че този епизод ще ви донесе много ценна информация и ще ви помогне да подобрите аспекти от него, които ще ви накарат да се чувствате по-леки, по-щастливи и може би да донесат един много красив и положителен навик в ежедневието ви. За тези от вас, които вече ме познават и които са слушали предни епизоди, нека да се престорим, че не е минала почти 1 година от последния епизод и просто да приемем, че това са нещата от живота. Знаете от предни епизоди, че споделям с вас преживяванията си и това да прекъсна временно подкаста си имаше своите причини, но обещавам да ги засегна в следващи епизоди. По-важно е защо се върнах и то е отчасти моето вътрешно желание да споделям преживяванията си и да продължавам да развивам темите за живот в настоящето, вътрешен баланс и хармония, както и за развиването ни към наша по-добра версия чрез духовни и балансирани техники. Но другата по-ценна за мен причина, това сте вие и по-специално тези от вас, които през миналата година се свързаха с мен и споделиха, че ги е докоснало това, което са чули. Тази обратна връзка е моята частица светлина, която имах нужда да получа, за да си припомня, че всичко това, което правя, има смисъл и ви благодаря, че споделяте с мен това пространство и искате да сте по-добри в ваши версии. Нека сега да започваме. Като първи епизод за 2025 исках да започна с тема, която е важна за мен и е продължение от последните епизоди. В епизода за ниските вибрации си говорихме, че съществуват техники за повишаване на нашата енергийна вибрация и днес ще ви споделя моята любима такава. Преди обаче да ви разкажа за нея, ще добавя, че нещата, за които споделям тук, са техники, ритуали и навици, които съм изпробвала първо върху себе си и съм видяла положителните промени в живота си. Вярвам, че във времето, в което живеем, е изключително важно да слушаме интуицията си и начина, по който реагираме, докато получаваме нова информация. Това ще ни даде знак дали тя е правилна за нас и дори дали се нуждаем от нея точно в този момент. Затова ви призовавам да слушате епизода с отворено съзнание, но и с насочване навътре към собствените си реакции. Темата на днешния епизод, както сте видели от заглавието, е тази за благодарността. Може би, ако се интересувате от теми за вътрешната настройка и нагласа към живота, сте чували за техники за повишаване на вибрациите чрез благодарност, но какво всъщност се случва и как ни влияе тя? Благодарността е една от най-мощните практики, които можем да прилагаме в ежедневието си. Тя не само повишава вибрациите ни, но и променя начина, по който ние възприемаме живота. В този епизод искам да ви споделя моя личен опит с едно предизвикателство за благодарност, което течеше 21 дни. И също така ще разгледаме защо тази практика може да се окаже изключително ценна за вашия живот. Как всъщност благодарността повишава вибрациите? Чували сте ме да го споменавам много често. Вибрации, високи, ниски, какво всъщност е това? Благодарността
влияе върху нашия фокус и по-специално върху фокуса ни върху позитивното. Когато редовно изразяваме нашата благодарност, ние насочваме вниманието си към доброто, което имаме в живота си. Това помага на ума ни да търси и да разпознава повече положителни моменти. Тази техника е като умствена гимнастика за мозъка ни, която при чести повторения започва да учи мозъка да търси малки поводи за благодарност и това прави дори ежедневието ни по-леко и специално. Благодарността ни помага също така да трансформираме неприятните ситуации в уроци. Когато благодарим за трудностите, ние приемаме като част от нашето израстване тези случки и ги виждаме в по-далечен план. Когато благодарим за вече отминали моменти на трудност, можем да видим как те са ни изградили във версията, която сме днес и по този начин се учим и да рефлектираме и да правим ценни за нас равносметки. Още една полза от благодарността е, че повишаваме енергийното си ниво. Тя ни кара да се чувстваме по-леки, по-щастливи и свързани с живота. Това ни води до повишаване на личната ни енергия, като след това тази енергия и положителна емоция се изразява и се усеща във всичко, което правим. Несъзнателно тя също се предава и на всички около нас. Ние ставаме по-приятна компания, започваме да привличаме хора около себе си, които са със същата енергия и по този начин правим живота си по-красив. Още една много положителна причина да благодарите е тази, която е свързана с мечтите и бъдещето ви, но ще споделя за нея в по-късен етап в този епизод. Останете с мен, за да чуете и за нея. Аз я наричам техника за напреднали. И дойдохме до момента, в който да споделя моето лично предизвикателство 21 дни. И дойдохме до момента, в който да споделя моето лично предизвикателство, което изпълних. Това бяха 21 дни на благодарност. Споменах по-рано в епизода, че аз самата обичам да тествам техниките, за които ви говоря и затова си направих това предизвикателство, като всеки ден записвах по 10 благодарности, а след това, след всяка от тях ги прочитах и казвах 3 пъти думата благодаря. Аз лично изпълнявах този ритуал преди сън, защото вярвам, че тогава умът и тялото, като са изморени, много по-лесно влияе на подсъзнанието си. Това също е и научен факт, не е просто моя мисъл. Но ако решите да правите тази практика, също така удачен момент за вас е да я правите веднага след като се събудите. Тогава сте най-свързани с подсъзнанието, преди ума да се е включил напълно и да е започнал с всички мисловни, аналитични дейности. Промените, които наблюдавах в себе си, бяха няколко, като например дните ми след вечерна практика минаваха по-леко, бях в по-добро настроение. Реагирах на ситуации, които ми се случваха с повече спокойствие, с повече положителна нагласа. Също така преработвах трудните моменти, като благодарях за тях и така ги виждах като уроци, в което и силно вярвам, че всъщност трудните моменти са уроците, от които си взимаме най-много ценност, но трябва да имаме очи да ги видим. Най-голямата полза от практиката, според мен, е промяната в нагласата. И това да успявам вече да виждам тези тежки моменти като част от моето израстване. Сега ще ви запозная и с практиката и как точно се изпълнява тя. Може да вземете един тефтер и химикал. Това е единственото, от което имате нужда. И записвате една след друга 10 благодарности. Като е много важно, след като напишете думите "Аз благодаря за" и това, за което благодарите, да кажете и защо благодарите. Може да започвате практиката си с благодарност за новия ден или за деня, който имахте възможността да изживеете, ако я правите вечер. Това е важно, защото по този начин си припомняме и признаваме пред себе си, че живота ни е дар и всеки ден е ценен. Такъв пример е
Аз благодаря за този ден, че днес се събудих, защото имам възможността да го изживея и да добавя към живота си още един ден в изпълнение на моите мечти. В този пример казвате за какво благодарите и защо. След което може да благодарите за всичко, което ви идва на ум. Моят съвет е да благодарите за различни неща всеки ден и да се стараете да не ги повтаряте прекалено често. Разбира се, ако сте минали през някакво емоционално състояние или пък болест и в момента се чувствате по-добре, може да го включвате няколко дни в благодарността си, това да благодарите, че вече сте здрави, че се чувствате по-добре. Но фокусът и идеята за това да благодарите за различни неща е, че учите мозъка си да търси във всяко нещо доброто и да благодаря за него. Ако не се сещате за точна причина защо сте благодарни за съответното нещо, пишете как то ви кара да се чувствате, като е в вашия живот. След като напишете 10 благодарности, започвате да ги прочитате, най-добре на глас и да казвате 3 пъти думата благодаря след всяка точка. Още една важна техника е да си представяте картината на това, за което благодарите и да я задържате за момент в съзнанието си. По този начин истински се свързвате с благодарността и това, за което сте благодарни. Това е практиката и всички стъпки за нейното изпълнение. Зная, че звучи лесно за прилагане и тук искам да отбележа нещо много важно. И това е, че простите практики носят голяма сила. Често подценяваме простите практики, но ключът е в дисциплината. Ако си позволим да отделяме само 10-15 минути на ден, можем с тази практика да постигнем значителни промени в живота си. Тази практика, след съзнателно прилагане в продължение на по-дълъг период, започва да показва положителни ефекти в ежедневието ни, защото чрез нея ние тренираме мозъка си да вижда нещата през призмата на благодарността. Ние приемаме, че ситуациите, такива каквито са част от пътя ни и бунтуването, неприемането и гневът само ни въртят. Минаваме по-леко през нещата от живота и по-лесно ги пускаме. А това е изключително важно, защото товарите, които сме свикнали да носим, ни спират да живеем живота си така, както искаме. А ето, че дойде време и за моя съвет за напреднали, за който ви обещах по-рано. И това е благодарността за бъдещето. Това е допълнителна техника, която може да приложите към цялостната техника за благодарността и която препоръчвам обаче да не включвате от самото начало, а може би след първата половина от предизвикателството, ако го направите със същата дължина. И тя е да благодарите за неща, които искате да се случат в бъдещето, но да благодарите за тях сякаш вече са факт. Това е много мощен начин да манифестирате. Може би сте чували тази дума. Да манифестирате, от това означава да привличате неща, които искате в живота си, като ги изразявате достатъчно ясно и сте в висока вибрация, докато го правите. Благодарността е една от най-извисените емоции, които можем да изпитваме и следователно, когато сме в емоцията на благодарност, в вибрацията и в тази енергия, привличаме много по-бързо и много по-силно това, което искаме. Ако решите да прилагате тази допълнителна техника, може да следвате следните съвети. Бъдете конкретни в благодарността си, като пишете за нещата, които искате, сякаш вече са се случили. Например, благодаря, че получих мечтаната работа, защото това ми дава възможността да се развивам и да осигурявам на семейството си стабилност чрез доходите, които получавам. В края на практиката, когато повтаряте всяка точка и благодарите по 3 пъти, си представите желаното като вече е осъществено. Как отивате на работа, вече сте там, вършите задачите си и така нататък. Не е нужно да прекарате много дълго време в това състояние, но е важно да повтаряте тази благодарност, докато се случи. Позволете си да чувствате емоцията от това, че вече притежавате това, което искате. Емоциите са ни свързани много тясно с мислите
и карат мозъка ни да вярва, че това е нашата нова реалност и следователно да я привлича много по-бързо заедно с нас. Благодарността може да бъде използвана като основа за израстване. И когато се научим да бъдем благодарни, заявяваме на себе си и на Вселената, че заслужаваме това, което имаме и приемаме мястото, където се намираме в момента. Също така осъзнаваме, че вече имаме много, за което да сме благодарни и това служи като една прекрасна основа, върху която можем да градим и да постигаме всичко, за което мечтаем. Благодаря ви, че сте с мен в това пътешествие, защото заедно постигаме промяната към нашите по-добри версии много по-леко. Споделете с мен в коментари или на лично съобщение как се чувствате, ако сте приложили тази практика. Ще се радвам да чуя вашите мисли за подкаста, както и ако имате идеи, които искате да ми споделите за следващи епизоди. До нови срещи!